999. Парламентарни избори 2017. В предизборното студио на Радио 999 гост днес ще ни бъде Александър Атанасов, водач на листата на Българско национално обединение в 31-и многомандатен избирателен район Ямбол. Александър Атанасов вече веднъж е бил кандидат за народен представител от листата на РЗС, пак тук в Ямболския регион, когато, припомняме ви, събра над 7% като кандидат, докато самата партия РЗС в страната имаше далеч под този резултат. С Атанасов разговаряхме по телефона, тъй като заради неотложен ангажимент не успя вчера да дойде в студиото на Радио 999. Чуйте накратко какво подчерта той като кандидат за народен представител на Ямбол и областта от Българско национално обединение. В Ямбол през 2013 година участвахме в изборите и аз дадах всичко от себе си, изкарах 7%, ако си спомняте, като РЗС имаше под процент и половина в национален мащаб, защото вярвах, че това, което правя, има смисъл и трябва да се направи. В Министерството на земеделието работих и много хора във вашия район лично познавам и съм помагал. За съжаление не бях разбрал, че Яна се зависи в цялата тази постановка, която се нарича избори. През срочните избори през 2013 година бяха организирани, както и сегашните, в сговор и зад колисия. Тогава беше организирана от Сергей Станишев, Ахмед Доган и Бойко Борисов, плюс главният прокурор Стацаров, единствено с цел Бойко Борисов, докато не е на власт, да се откраднат парите от КТБ и за да може господин Борисов да се върне на бял кон, невинен, след кражбата. Това е и същото, което се получава в момента. За съжаление, нещата обаче са още по-сериозни и Българско национално обединение с номер 20 участвам. Аз съм водач на листата в 31-ви многомандателен избирателен район. Това, което се случва, звучи като провал след провал на здравна реформа, на социална реформа, на всяко една от тези направления. Това е погледнато от тази гледна точка. Ако погледнем обаче от гледна точка унищожаване на държавността и държавата в България, те постигат много добре целите си. А те са политическата мафия, сговора на така наречените разклонения партии и реално от нашата конституция важи единствено играта на избори. Нито правата на човек в здравеопазването, социалните, в защита на собствеността, еднакво правосъдие за всички. Абсолютно нищо от това не работи. И всяка една от тези провеждащи се избори към момента е единствено с цел да отклони вниманието ни, докато те си свършат окончателно работата и унищожат България. Нормално е да лъжиш, да крадеш, да си подал. Думата да не означава нищо. Това, което обещаваш да не се изпълнява, да гледаш да прецакаш приятела си. При тази реалност е в резултат на преднамерени действия. Тяхната крайна е, за съжаление, много близко и ще даде резултат, ако ние не се събудим и не поискаме да променим това, което се случва. Нашата цел е за създаване на експертна форма да се управляват ресурсите на България и природните богатства в полза на хората. Защото това, което се случва в момента е пълен грабеж и изнасяме всичките ни богатства заради алчността. Значи парламента към момента в този вид е абсолютно безсмислена организация, която ако гражданите решат, че трябва да се възпроизвежда, ние ще искаме поне да има правила. На финала искам едно да е ясно. Имаме граница. Границата е премината от нечовешките, неморалните, от тези форми подобия на хора, бих казал, които, използвайки властта на държавата, която се е превърнала в държавна банда, ни унищожава. А хората какво правят? Оплакват се на тях и се надяват те да им помогнат. Това, което се случва, трябва да бъде спрямо и с номер 20. Се надявам вашите слушатели да подкрепят Българско национално обединение в битката ни за оцеляване на България. Всички, които ме познават, знаят аз кой съм, в Ямбол какво съм направил за земеделието, а изобщо действията ми като човек, който за мен думата е повече от договор и обещали човек нещо трябва да го изпълнява.